Йо, какво става, машини? Здравейте, новия влог, братле. В момента набирам пред фитнеса и отиваме да тренираме днеска. Горна част се пада, малко така на машинки ще игра, защото другите 2 дни си ги цъкам на дъмбели и работи, по-така, нали, свободна тежест. Така че днес, понеже съм изпържен, ще цъкам главно машини да видим как се представим. Косата ми е отвратителна, но както да това не е проблем. Така че влизаме вътре и да видим какво ще става. Let's go! Машини, това беше фитнеса днеска. Отиваме сега към кафънче, имам малко работа и да ви покажа кое е нещо, което си взимам всеки път, ако ще пазарам след тренировка. Тайната съставка към успеха. Ей, сега ще ви. Към машини, готови ли сте? Кафън сме. Тайната съставка, пак на кочка храна, брат. Не бе, бам. Сега ще ви кажа какво наистина ще взема, защото кафе машината в нас не бачка. Аз съм в сесия и пробвах да пия 2 в 1, но не става, братле. Има ли го обаче, моето няма го. Не, чече малко. Пробваме друг вкус днеска. Нещо, което си взимам, монстърче, братле. Много скоро почва да пия монстри, не е много хубаво, между другото се прекаля с тези букуци, но докато не се опреква машината в нас, аз без кофе не мога да целя, защото съм сесия, трябва да чета, аз като цена 4 дена ми се приспива. Отделно трябва енергия, като ще става хубава на фитнес работи. И това си го сърбам от време на време и поне като пиете енергийни напитки, съвет, вземете си ги без захар. Както ви казвах, къде ме почува, брат? Тая, както ви казвах, като ще взимате такива работи, поне гледайте да са без захар, защото едно такова кенче, мисля, че се държа около 200 и няколко към 300 калории някъде. Което, нали, ако плана ви е да кътвате и да сваляте, нали, килограми, в принцип не е много оптимално, като се замисли. В смисъл, 300 калории не е малко като за течна калория. Течните калории са най-коварните майни. Буквално не ги усещаш, кога ги приемаш и седиш в калориен излишък и не правиш нищо, да ти си мислиш, че правиш нещо, после те удара депресията, защото не си свалил няколко килограма, ти уж ядеш само там ябълки, маруля и малко месо, па си качил 1 кило нагоре. Да, като примерно пиеш такива работи с захар. И да, взимайте ги без захар и колата също, аз реално я пия без захар. Буквално не знам как има хора, които си мислят, че е различна за колата с захар и без захар. В смисъл, това е единствената разлика, брат, вкуса, поне за мен, и пепсито също. Буквално вкуса е един и същ, брат. Така, сега тръгваме. Надявам се камерата не падне, да не ви покажам само как съм я служил на един статив тук на съседното място. И така, прибираме сега, ударяме един душ, ударяме някаква закуска, защото днес съм тренирал на гладно, нищо не съм правил, нищо не съм ял. Ще видим какво ще има в хладилника. И така, за жалост, имам изпит след 2 дена, много въобще не ми занимава, честно ви казвам. Буквално този изпит е бахти простотията прич. Особено това хубаво време да си заклещен у вас, да четеш и да не излизаш, да наслаждаваш на живота е гати, така, да знам, motivation killer за всичко. Стана малък фейл с камерата, няма проблеми, бихме го, направихме го. Паднал сега даже мисля, че даже е по-добре, така че в моментите, които не ви се получават нещата за по-добре, вижте, аз се ядосах, падна ми камерата на завоя, но оправих се даже по-хубав ъгъл. Като изключвам това тъпо слънце, което свети нон-стоп ма дразни, но какво се направи? 9 сутринта е, брат, че има слънце, по-хубаво няма слънце. Та, тръгна да казвам, днес правихме upper body, брат. Вчера почивах, защото бях целия потрошен, ама буквално. Не можех съм мърдна и така. И днеска, като правя upper body, гледам главно машини да правя за гръб и гърди. Като едното упражнение днеска не го направих, защото едната машина, то не е машина, по-скоро деца правят бак екстензии. Висвате надолу и с гърба се дигате, това за еректорите е много хубаво, между другото, за стабилност на кръста. Това нямаше това мекичкото да се облягаш. И беше само едно твърдо и равно. Аз там първо ще прибия, ако се пусна, второ ще ме боли хиперно, брат, ако тръгна го правя. И не го правих просто, и го скипнах. И така. Иначе добра тренировка се получи горе-долу. Нямах нова енергия, ама има и такива дни. Важното е, че сме отишли и сме се постарали, не така? Днеска, за жалост, няма да мога да снимам за гейминг канала, който между другото е тук някъде ще се появи. Абонирайте се, качвам 2 пъти седмицата, много стара, много ми е мерак да си го развия, защото обожавам да игра игри. Аз го казах и в предните видеа, ама аз наистина обожавам да игра игри.
Сега понеже се сетих за това, че говорих, че нали, трябва да спят неща без захар да се намалят калориите. Тут нещо, което много калории има и не засища, брат. Нали, изключваме тия чипсове зрънчета, това е ясно. То от по-ясно даже от това няма. Са ядките, брат. В смисъл, да, полезни са, но не трябва да се прекалява, защото буквално в 100 грама фастъци има колкото в половин кило броколи, примерно. Сега не знам точно, е така, но образно казано. А броколите много повече ще ви напълнат, ще ви заситат, ще сте прели по-малко калории и къта ще е на лице, в смисъл калорийен дефицит. Като кътвате, трябва да чествате храни, които ви напълват, засищат и не са много калории. В смисъл, това е ключовото нещо. Като маруля, салати, всякакви, в смисъл, дове зеленчуци, нали? Марули, боб, леща, такива неща, броколи. Също друго нещо, което се сещам, когато се опитвате да сваляте килограми, трябва да си увеличите крачките и като цяло общия енергоразход. Мисля, не е защото ходите да катерите някакви планини или да тичате някакви маратони, мисля, просто ходете повече. Идете на работа без кола, ако имате тази възможност. Или просто като ви се отвори някакво свободно време, излезте напред едно кръгче така из квартала, из уличките, това е супер полезно. Не е нужно да са силите, примерно, да ходите да дигате тежко на фитнес, примерно. Или пък да тичате като ненормални, просто ходете. Та, машини, надявам се вие да сте живи и здрави, надявам се да си чествате мечтите и целите и да ви се получава естествено. Аз тези дни ще ида на църква и най-вероятно ще ви пусна там някакви кадри как съм отишъл. Тото, както казвам, всеки клип ще го казвам. Това бъдете благодарни, че съществувате и че сте живи и здрави. Просто това е най-важното. Fucking нещо е така. Тъй, паркирахме каруцата. Следващото нещо, което ще направим е да изключим естествено, защото няма голям гъста на вятъра да отида. И да си отворим този монстър, батле. Аре, сега видим какво става. О май гад. Това беше бати за купи. Малко магнуз да пил тия кем, ще при сонко се купи, ама е. Очаквах повече, но не е зле. Кацал, не е зле. Става. Но белия брат нищо, ама абсолютно нищо не може да го бие. Така, машини, оставам. Благодаря, че избрахте да гледате мен, си изгубите времето с най-големия олигофрен. Надявам се, както казах, да сте живи и здрави, си преследвате мечтите и оставам. Виждаме се следващия влог и както винаги, we are all gonna fucking make it. Let's go! Yo guys, бързо включване. It's church time. Let's go! Oh yeah! Еми guys, това беше от влогата седмица. Надявам се ви е харесал. Така че да, лайк, subscribe, ако ви е харесал и виждаме се следващия път.